Господи, всяка година, щом удари декември, в кухничката ми се прокрадва аромат на сушени чушки и мед. Знаеш ли, понякога се чудя как събирахме цели 12 ястия на масата, а понякога имахме само тиквеник и боб. Децата се смееха, че броят и празната чинията да излязат числата. Аз пак ги гледах с обич. Важното беше не броят, а смехът им, Господи. Сега пак подреждам орехи, варя жито, опитвам се да не забравя никоя стара рецепта. Сякаш с всяка подправка връщам и времето, в което всички бяхме заедно. Понякога изкушавам дядото да опита още преди да изгрее първата звезда, а той се смее, та някой трябва да провери дали всичко е вкусно. Моля те, Господи, нека и тази година трапезата събере всички под един покрив, а домът ни се изпълни с мир, топлина и надежда. Най-хубавия празник е този, в който има обич. Амин.